мой гост е Цветан Цветанов, лидер на републиканци за България. Преди да видим кой как се променя в говоренето си преди и след избори между два мандата, вашия коментар за това, защото вие идвате от Вашингтон, имахте там различни срещи. Та, за Посейдон 21. Виждате ли, темата е няма. България за пореден път репутационно във външно-политически план вече има загубено доверие. И поради невъзможност да изпълниш ангажимента си като държава членка на НАТО за участието в съответните учения, ти си нарушил оперативната съвместимост, която трябва да имаме като държава членка на НАТО. Тук трябва да се носи отговорност за това защо тези военнослужащи не са вакцинирани, при положение, че всичко това е планирано, и защо всички тези, които охраняват външната граница на Европейския съюз, също не са вакцинирани. Което означава, че ние в един момент може да се окажем, че нямаме дори и гранични полицаи, които да охраняват и да са компетентни, за да могат да реагират при определени ситуации. Това е недопустимо. Какво? Но нека да кажа нещо много важно. И то е свързано малко и с изборите. Вие виждате, че в момента държавата се управлява от джипка. Тя ще бъде на автопилот само след няколко дни. Всичките министри, които и на отбраната, и на вътрешните работи, и на социалното, и на финансите, и на здравеопазването, и вице-премиерите, и премиера Борисов, всичките те ще участват в предизборната кампания. Което означава, че те не са се стремяли да задържат и да управляват разумно, а те просто са направили своята предкампанийна подготовка с харченето на държавни средства, обикаляйки в страната и возейки се в джипката на премиера. Това е което се случва в държавата и това трябва да бъде ясно на предстоящите парламентарни избори. Всеки трябва да гласува за хора, които могат да очертават хоризонт, да изпълним евроатлантическия си ангажимент, да можем да бъдем страна, която да се възползва от солидарността и да участваме активно във всяка една регионална инициатива. Защото в момента и когато бяхме във Вашингтон, темата за фонда DFC, който всъщност осигури 1 милиард на Мюнхенската конференция преди една година, Майк Помпео каза, че Съединените щати ще участват с този фонд 1 милиард. В момента има решение за 300 милиона, които да гледат влети в фонда, в който страната ни участва с 20 милиона. Ние отсъстваме от тези политики, които са много важни. За Триморието, което винаги съм говорил, и това, което чух като информация и като коментар в щатите, и това, което и ние също го споделяме, Гърция в момента може да се присъедини към Триморието и по този начин тази газова свързаност, за тази диверсификация ще мине сигурно през Северна Македония, но няма да мине през България. Тоест да бъде направен байпас. Защото в момента ние обслужихме руските интереси с прокарването на Турски поток и всъщност ние нямаме диверсификация от тази търба, която минава през страната. 3 милиарда на български данъкоплатец заминаха с риск за страната ни, ако има санкции на този проект. Само не ми отговорихте, дайте да се върнем малко назад. Този случай с неучастието на българските военни кораби в Посейдон 21, според вас на какво се дължи? На безхаберие, на гаф или всъщност е прикриване на геополитическа сметка? Нали чухте професор Тагарев какво казва на лов за путинофилски гласове? Това, което се случва, аз го давам на 50% на безхаберието, на липсата на управленска мощ, която трябва да има днешното управление, и другото, което е обслужване пак на руските интереси за неучастие на страната ни. Ние винаги сме правили подобни ходове, както с плътноходките, които премиера беше казал, и мога да кажа, че навсякъде с евроатлантическите държави, с които сме разговаряли, Румъния стои много по-адекватно, по-надежно, и тя винаги е била някакъв по-надежден защитен щит в Черноморския регион. Да се върнем на американското ви посещение. Първо, малко технология. Защо е било необходимо да бъде наемана лобистка фирма? За кое имате предвид? Ами, появиха се тези съобщения, че и всъщност те са официално потвърдени, че... Господин Вълнев има подобен договор, но в договора, когато сме си разговаряли с него, всичко това е свързано с възможността да има по-голям фокус върху нашия регион и да направим всичко възможно да има повече присъствие на Америка в България. Всъщност, и в региона. За да има човек срещи във Вашингтон, необходимо ли е да има помощта на такива лобистки фирми? Аз питам по принцип. Не. Аз всичките ми посещения, които съм правил в Вашингтон, винаги са били свързани с запознанства и с разговори, които съм правил както от предишната ми
работа като вице-премьер и министър на вътрешните работи и след това в парламентарната ми дейност, когато съм участвал в парламентарната форма. А сега нали бяхте с Вълнев? Да, бяхме заедно с Вълнев, направихме среща с тинк танкове, направихме среща с хора, също, с които аз съм работил. Това ли е било работа на въпросната лобистка компания? Не, не, не. Аз смятам, че тук повече са разговори, които са проведени от контактите, които ние сме изградили през всичките тези години. Какво става с отношението на Вашингтон към Турски поток 2? Първи въпрос. И втори въпрос. Какво стана с второто име, което трябва да се появи в така известния списък на посланник Херо Мустафа? За обхванати от корупция в българските висши сфери. Списъкът няма как да се говори, защото това е решение, което ще бъде взето от Държавния департамент. И тук мога да кажа, че всичко свързано с Турски поток, поне отзвука, който има, това е недопустимо и това определено е засилило руското влияние на територията на страната и в региона. Така че от тази гледна точка позицията е била много ясна и вие знаете както на конгресмени, така също и на сенатори, така също и на неправителствените организации. А кога може да се очакват последици? След изборите ли? Вижте, все пак в момента в Съединените щати имат една смяна на администрацията и сами разбирате, че има много от решенията, които трябва да бъдат препотвърдени. Дори това, което говорим е за подкрепата, която ще даде Съединените щати за Триморието, тези 300 милиона, които бяха гласувани, трябва да бъдат препотвърдени от администрацията на Байден, за да могат да бъдат осигурени за Триморието. Искам да коментирам. Но ще има приемственост и Триморието, поне от разговорите, които проведохме с представители от Републиканския и от Демократичния институт, хора, които са и конгресмени от Републиканската и Демократическата партия, всичките са единодушни, че Триморието трябва да продължи и с фонда, който Америка осигурява, възможност да се ограничи руското и китайското влияние в Прибалтиката. Ама докато стане Триморието, еднотръбието беше осъществено. Да, но това е вече политиката, която направи Борисов и услугата, която направи на Путин. Кажете, тъй като да изчерпим до край тази американска тема, свързана с Американското посолство в София, то излезе с една декларация, самата посланничка Херо Мустафа прие прибитият наш колега Кенаров по време на протестите на 2 септември и посолството каза: благодарим на журналистите, на свободата на словото до толкова, доколкото има, за това, което правите. В същото време вие видяхте този голям скандал с германската фондация Конрад Аденауер, която вие много добре познавате. Де-факто тя, фондацията, нейния софийски клон, осъществи цензура в чист вид на поръчани материали за това какво е станало през 2020 година. Вашия коментар. Не съм запознат в детайли, но това според мен е недопустимо, ако се е случило, защото все пак, когато се възлага определена услуга и дейност, която трябва да бъде извършена, след това трябва да бъде отчетена с съответните резултати и разходите, които са направени по всичко това. Нека да отчетем, че България на 111-то място по медийна свобода и това е част от проблемите, които стоят пред България. И това е те могат ли да бъдат решени? Могат, разбира се. Защото, когато... знаете, вие сте в малко деликатна ситуация, защото братите Вълневи притежаваха BIT, не е ясно как беше закрита телевизията, иначе като казвате... Аз веднага ще ви кажа, защото съм имал възможност да си говорим. Когато инвестираш в един проект и когато разходите, които се правят е за сметка само на братя Вълневи и когато държавата ти ограничава възможността рекламодатели да рекламират своите продукти и все пак тя да може да се захранва и да се самоиздържа или от европейското финансиране. Тоест, принуждава да я продадеш. Разбира се, в един момент разходите са изключително големи, а всъщност нямаш възможност да компенсираш тези разходи с приходите, които могат да дойдат. Защото имаш най-различни конспиративни теории. Не, не, това е единственото. Това е единственото, защото разходите са изключително високи. Ето, вижте как изглежда. Имаме една много добра илюстрация, наречена ГЕРБ. Вижте как изглежда 111-то място на свобода на медиите, днешното присъствие в днешния ден на представителите на ГЕРБ, защото вие повторихте и казахте темата за това как министрите на ГЕРБ са същевременно и... Това. Дайте тази илюстрация, която се нарича ГЕРБ и ето, вижте какво става. Здравния и така нататък. Изобщо всички от ГЕРБ са цял ден в медиите и това е на 1 март. Ами, това е точно медийното обаче сега сте от другата страна. Нали? Значи, вижте, аз по принцип не съм се възползвал от подобно медийно присъствие, дори във времето, когато бях и в ГЕРБ.
И мога да кажа, че това, което се случи през последната година и половина, то е постоянно заливане. И вие видяхте, че в условията на COVID ние имаме само монолог, който се води от страна на правителството към обществото, да. И няма диалог и няма парламентарен контрол, защото парламентът не осъществява своята дейност. Това, което каза и господин Тагарев за парламентарен контрол на вице-премьера Красимир Каракачанов, за да обясни всичко, което се е случило, за да отпаднат всякакви възможности, дали е безхаберие, дали е зависимост. За Посейдон 21. Така че за Посейдон 21 трябваше да има действително и реален парламентарен контрол и това, което ние ще направим след влизането ни в парламента, да можем да възстановим институциите. Затова искаме държава с правила. Оптимисти ли сте по отношение на влизането в парламента, защото този тест, който беше вчера на частични местни избори, Мъглиж беше пръв, видяхте Мая Манолова и Мутривън общо взето изнесоха данни за манипулации, които се разследват и от прокуратурата. Какво? За да бъдат гарантирани изборите, защото ГЕРБ за първи път ще прави избори в условията на управление. Трябваше да има ротация, за която казах на консултациите при президента Радев. Никой не възприе това нещо на сериозно и в момента всеки един избор, който ще бъде провеждан до било то частичен или парламентарните избори, ще бъдат поставени под съмнение. Вие тогава го казахте това. Защото в момента бившият министър на вътрешните работи, който Борисов сам назова, че е свързан с Движението за права и свободи, в момента е водач на една от листите. Сегашният вътрешен министър и той е водач. И всички тези ключови министри, финанси, отбрана, вие разбирате ли, че ние всъщност няма да имаме управление. Управлението ще се управлява от министърът на културата. Защото само за него не чух, че ще бъде някъде водач на листа. Всички останали са водачи. А толкова пъти през лятото беше казано, че ако има служебно правителство, назначено от Румен Радев. Борисов в момента каза нещо много важно към симпатизантите и членовете на ГЕРБ. Вие не сте ми необходими. На мен ми трябват тези министри, които под една или друга форма ние работихме заедно и понесохме целият товар на този негатив, който има в обществото. Вие просто ще останете и ще работите, но вие не трябва да имате отношение към парламентарната дейност и депутатите, които трябва да бъдат избирани. Това е абсолютно недопустимо. Например, на лидер на партия, който да има подобно негативно отношение към депутатите, които през цялото време бяха най-послушните и най-подчинени на неговите безобразия, които вършеше през цялото това време. Тоест, това е посланието на тези листи. Естествено. И аз това, което мога да заявя категорично, ще има много разочаровани, достойни, честни, симпатизанти, членове, които не са участвали в никакво управление, но са били редови членове, симпатизанти. Те са искали да има нормален организационен политически живот. Такъв отсъства в момента. И точно затова аз винаги съм призовавал, че тези хора, които могат действително информирано да направят своя избор, мисля, че Републиканци за България е съвсем закономерен избор, какво, който трябва да се получи на тези. Този тест в реално време, този който тест беше в реално вчера, време, мисля, че това беше отговор малко и на социологическите изследвания, защото ние участвахме в 7 населени места. И аз направих една извадка от резултатите, които се получиха в тези 7 населени места с всички политически формации, които участваха. ГЕРБ имат 1720 гласа, мисля, че бяха. ДПС имат около 1400. Републиканци за България имат 1200 близо. БСП имат 250. Всички останали са под 100 от всички участници в изборите. Въпреки, като русофилите, между другото, взимат 11 гласа в едно населено място, Воля взимат 6. Това са всъщност най-низки. Но на едно от местата Мая Манолова и Изправи се БГ Мутривън всъщност водят на балотажа в едно от... Аз казвам за там, където ние сме участвали и това, което имам като извадка от резултатите. Сега, да видим какво става. Аз казах на зрителите, че да видим кой как се променя и какво говори преди и след приставане на ГЕРБ. Защото вече са христоматийни тези случаи. Да. Вие ги коментирахте с Тома Биков, който наричаше Борисов карикатура на диктатор. Деница Сачева, която говореше за криминални типове, ако не се лъжа, в ГЕРБ. А само преди 10 години Любен Дилов син в това интервю се кълнеше, че няма повече да се занимава с политика и щял да пише романи. Въпреки това той отива в трудния Бургас, не само заради конкуренцията с Слави Трифонов, но и заради темата, защото ГЕРБ допусна незаконните сарай на Доган
в Росенец, точно в Бургас пък ще бъде кандидат на Демократична България Ивайло Мирчев. Всъщност Росенец е само един от примерите за единното действие, икономическо и политическо, на ГЕРБ и на ДПС. В това студио на 19 декември Мехмед Дикме беше напълно съгласен с това. Чуйте го. ГЕРБ не е противник на ДПС в тези райони. Нито политически, нито икономически. Ако погледнете, и то човек, когато говори, трябва да говори с факти. Ако погледнете в Родопите, навсякъде ще видите, че фирмите, които изпълняват обществените поръчки, които се дават от общините, в голяма част са смесица колаборации от фирми, които са приближени на ГЕРБ и на ДПС, даже в консорциум участват заедно. Говоря тук вече икономическата страна, т.е. икономически съзем. Второ, ГЕРБ не оправда очакванията на хората, които живеят в смесените райони. Говоря на турците, на помаците, на мюсюлманите, които очакваха подкрепа от ГЕРБ, т.е. от страна държавата, за да могат тези хора да се развият по-демократично. Това са реалностите. Това са реалностите и човек трябва да бъде или много голям гьонсюрат, който, виждайки тия неща, да излиза и да казва, че това не е вярно. Не можеш да излезеш на бялото да казваш черно. И обратното. На бялото да казваш черно. Или да си голям гьонсюрат. Всъщност, какво става? Как така си променят? Конформизмът променя хората. И това, което мога да кажа, ние направихме една работна среща с господин Вонев, с представителите от ДЕН в лицето на председателя Дикме. Разговорите, които проведохме тогава, в общини предпотвърдиха това, което пуснахте като репортаж. Това беше само преди един месец. И това, което останахме ние като впечатление, че те водят паралелно разговори и с Демократична България и трябва да изберат между Демократична България или Републиканци за България, за да видят коя от формациите да подкрепят и евентуално да имат някаква представителност в листите. Това, което ние направихме, да ги изслушаме, да поговорим. След това имахме така разговори, които трябваше да продължат, но те не бяха продължени. Видяхме вчера една снимка, която показва, че всъщност може би казаното в началото на господин Дикме, че ДПС и ГЕРБ с обръчите и фирми и с всичко, което са си направили като колаборация, може би той предполага, че иска да влезе в нея. Има ли приливане на гласове от ГЕРБ, а може би от ДПС към ВМРО? Защото факта, че Кузман Илиев, който е така един от възпитаниците на Института за дясна политика на Харизанов, отива при ВМРО. Е, той беше трансфериран първоначално към ГЕРБ, но явно може би ангажиментът на Борисов да, но след това е станало не. И това е практика. И търси човека някъде той да влезе в листите. Според вас, какво ще постигнат Валери Симеонов и Марешки? Ами, мисля, че 4% бариера ще е доста трудна за и едно голямо предизвикателство за тях. Вие на какво наблягате? Защото голяма драма е общо взето с листите. Има ли при вас голяма драма? Защото някои твърдят, че сте получавали откази при предложение на хора от ГЕРБ да влязат при вас. Вярно ли е или... Първо да кажа, че ние бяхме първите, които започнахме да представяме секторните политики. Ние бяхме първите, които направихме и регистрация заедно с Демократична България в първия възможен ден. Ние бяхме първите, които обявихме листите си и ние бяхме първите, които финализирахме процеса по събирането и окомплектоването на нашите листи. Ние в момента сме в последна процедура утрешния ден да излезат решения за листите, които вече са входирани. Тоест нямате драма? Нямаме никаква драма и ние имаме от 240 кандидати за народни представители. Знаете, че законът позволява да бъдат умножени по две, така че ние сме с 480 пълни листи във всичките 31 мандатни избиратели. Завършваме, но не и преди да ви попитам, господин Цветанов. Видяхте това разследване, да го наречем Open Lux, и мълчанието на прокуратурата, например, по отношение на конституционния съдия Константин Пенчев с авуари от 1 200 000 в Люксембург. Мълчанието и на Пенчев, и на необходимите да реагират органи. Притеснително е всичко това и бездействието на институциите е тревожно, защото знаем, че за много по малки неща, които са свързани за хора, които изповядват евроатлантическите ценности, винаги се самосезира и работи много активно. Нека да дам за пример това, което се случи с Ненчев, бившия министър, с Москов, с Симеон Дянков, с Трайчо Трайков. Дори аз бях потърпеж след първия мандат на управлението, когато бях вице-премьер и министър на вътрешни работи. Знаете каква беше моята Очаквате позиция. Очаквате ли още разкрития, не само по Open Lux, но и предизборно? Защото, както аз питам, какво ли правят продуцентите на Мата Хари?
Интересно ще е това, което може би ще продължи господин Божков, защото знаем, че все пак от това, което той каза, и няма отговори на всички тези въпроси, които той е задал. И се надявам, че ще има, може би, конкретни факти, които ще могат да бъдат показани на обществото, за да могат да бъдат информирани българските граждани. Българските граждани в момента се нуждаят от информация, за да могат да направят своят избор и да повишат избирателната си активност. Защото на управляващите и статуквото в момента най-важно е да има ниска избирателна активност, за да могат да разчитат на твърдите си ядра и там, където могат да осъществят необходимия контрол на контролиран или корпоративен вод. За нас е важно да призоваваме хората да излязат и да гласуват, защото високата избирателна активност ще даде правилната представителност и ще има най-голямата тежест на българския парламент. И проблемът с ваксините, като не коментираме AstraZeneca по разбираеми причини, аз мога да кажа, че, не само заради пълно. Аз мога да кажа, че това, което се случи, България е една от държавите, която се справя най-зле. България е държавата, която беше на първо място по смъртност. И тук мога да кажа това, което имах като разговори с Американско-Израелския комитет за политическо въздействие. Гърция, Израел и Кипър вече говорят за зелен паспорт, за да могат да съживят туризма и да има съответното пътуване и бизнеса да върви.